Smithsonian Institute ще е в Вашингтон, the biggest library ще велят на Северна Америка. По тия места с Майкъл Китли почнаме да тераме. Ако си легоме в Исламабад, сетне оттам стигнаме на едно место, едно село се веле Калеши, Калаш Вели се велят и се велят Калеши, кога стигнаме тамо. Говорим, веле, кой сте вие? Веле, ние сме тук от на Александър времето, от една земя Македония, и ме праша дали се може да има по-нози да се има Македония. Но веле се може, ама има по-лесно место да се има с авион. Они ме занесоя на нейните гробища и видоме гробищата, ме занесоя на нейното место, що като църква, ама не е църква темпо. Они тога на Ристос не вервае, не беше роден Ристос на нейната вера, беше само Господ, на Господ верват. Ама дур да ме приимат от су македонец, бетро не бе сигурни се чувая. Аз му кажа, че съм македонец, ама уде и гърци му велея. И ние сме македонци, гърци, ама ти не може да разбере двата лафови, гърци и македонци. Да се разбереме кой сме, мигио калешите и ние, аз да си имаше донесена с мене сувенирс. Исто като Колумбо ще му даде сувенирс на индианците, кога она найде новата земя. Кога му и каза моите сувенирс и он рекоя, вие се наши. Тога разбрая, ти сме едно, сме македонци и они македонци. И сетне ме опитаем и велят, айде да си взем от ръка, да чукнеме чеша. Му веля, как вие не пиете вино? Не сме музламени, веля, ние нито сме пакистани, ние сме калеши от на Александър времето. И отидоя закла едно кокошка, найдо едно шише вино от някои нейни каливи тамо, го изпиме, и слика едни с сиви очи, и сетно они ми извади нейните слънцето, знамето наше македонско с слънцето, с здравето, ще беше оставя да го слика, го найде на порта, го найде то, и ми каже, много приказни нейни от старите дедови, ще си имая, ще имаше остането. Тропо далеко почнаме, отидаме на едно место се веля Хонза Вали. Там има по-голям народ, ама помешани се. Нейният лидер там, царо, се веля Мир. Не беше лесно и он да направиме, много люди одея с него да го барат, ама кому рекла на нейният, той ще чуваше, му веля, аз града от Македония, от едно место, му веля, трябва да се сретам с вашия лидер, му веля, ние сте едно. Кога чу той, веля, odmah da dojte. Pojdeme tamo na pričeku nейната сграда, зборваме, някой сати нещо, ни каза он, нейната дайности е 900 години, що е от син на внук, ще каси одат поред, он е Мир, нейният тайтл, що му е. И ме опита много работи. В Македония, веле, що извадва? Му веле, се извадва. Тутун праве, роби, чили праве, се, що сакате, веле, богата земя. Ами, веле, ако се може да правим някаква търговия, ние мега нас и Македония. Се може, му веле. Не е тежко. Оти, веле, намачат тук пакистаните, веле, не сакат и они да се кажеме, ние оти не сме от ни. И намачат, ама ние трябва да си наеме приятелство с нашите македонци. Аз, обеки, който се върна назад, ки му кажа на нашите лидери от държавата и с църквата, ако се може да вземат мерки, да правим нещо, вземат да ня крадат земята. И сте цели тия, ще ня имат нашата земя. И сега, ако верваме, има македонци, от на почетока на Александър, ако имаме история, първо за първо да се грижат държавата и църквата, да се явиме тамо, да си видиме вие людите, да имат кораж да речат и тамо и пъшкат като гърчеше и пъшка македонците. Трябва ние да му поможем. Сетне,
по той начин ние да си разбереме, да си бариме нашите корени. Нашите корени се отпред Александър. Да си бариме тия корени. Ако без корени не може да спасиме държава. Младината ще расте бара да знае що има. Ако нямаме корени, какви македонци ки биме Бугарния и лъжемо, вел нисне има земя Македония, Бугария, родва, Гърко, вика истата, Сърбия, не знам що лъже, или нашата държава и църквата, и ки се спремат здраво да застанат, имаме корени стари, ке спасиме държавата. Ако няма, джаба ни отиде цяла борба дур сега. Си имаме корени, ще велиме Ису религията. Свети Павле ко стигна у Македония, у Солун, у Негош, 3 пъти ойде до тама, каза историята на Библията, а имаме тама. Първият бизантински емперор, що е Константин. Македонец беше от Римската империя, армията ще беше кладен генерал на източката страна на Римската империя. Бизантин, лапа беше селата.